кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Оставката на председателя на БСП Петрич Йорданка Атанасова и на цялото изпълнително бюро искат редови членове на организацията. Излъчен да говори публично по темата, Максим Илиев обясни и мотивите, анонсира и предстоящи разговори по темата с областното ръководство. Илиев уточни, че оставка иска така наречената опозиция на местното ръководство на БСП Петрич, но хора твърдо подкрепящи националното ръководство и лидера Корнелия Нинова. Максим Илиев посочи, че петричкото партийно ръководство е водило политиката на Кирил Добрев. Припомни, че по жалби са извършени две проверки в БСП Петрич. По втората през миналата година копия от констатираното е изпратена и на жалбоподателите. Членският внос в общината, общинската партийна организация за 20-та година, не е събран и отчетен. Това по смисъла на член 13, алинея 1 от устава на БСП означава прекратяване на членството в партията на цялата партийна организация. Какво говори това? Работа? Слабост или изоставане на цялата дейност. Все пак, господин Илиев, говорим за легитимно избрано ръководство на БСП в община Петрич. Да, така е. Проведена е конференция, конференцията е органа. Проведена е правилно, избрана е председателката госпожа Атанасова, но тя не си изпълнява задълженията. Какви са мотивите ви в качеството на, искате оставка? Да. Следващия момент, миналата година бяхме свидетели на три общонационални избора, в които избори през определен период от време, особено вторите избори, когато беше избран за председател на предизборната комисия, другаря Новко Попов, и ние в тази предизборна комисия, 10-12 души представлявахме и влязахме в офиса на БСП, така да го наречем, в заличката там. Лично аз съм свидетел, другаря Попов звъня и на Капитанов, и на Главчев, и на Атанасова. Те не искат да идват да работят с нас. Отгоре на това, те се настроиха срещу нас, това значи, че срещу БСП, защото ние работехме изключително за БСП, не за друг. И започнаха да агитират за новосформираната партия на Мая Манолова Изправи се мутри вън. Така беше тогава, нали, те го смениха името. Имаме наличност около 30 души наши членове на БСП, които са в секциите от Мая Манолова. А в устава на Българска съюз пише, че който работи за чужда партия, незабавно трябва да бъде отстранен и освободен от партията. Това по какъв начин е доказано, господин Илиев? Секционните всичките тези секции са при мен. При мен аз ги имам поименно сме ги извадили кои са. Аз ще ви кажа само едно лице, без да му споменавам името. На младежа, председателя на младежката организация в БСП, който беше председател на секция номер 6 в гимназията, председател от Изправи се мутри вън. Пред екипът ни Максим Илиев каза, че по списък активът на БСП в Петричко не е повече от 200-250 души, а не 620, както се прокламира от ръководството. Ако партията наистина беше силна, сега щяхме да имаме депутат от Петрич, защото лидерът Нинова даде този шанс на местното ръководство, каза още Максим Илиев. Искането за оставка на партийното ръководство се подкрепя вече не само от малци на партийни членове, а от около 30, твърди Максим Илиев. За мен лично и групичката, която сме така по-активни, стигаме до извода, че това ръководство, ще кажа, не знам дали ще прозвучи трудна или сложна думата, те са се изхабили от политическа гледна точка. Тоест,
те не осъвременяват нещата. Няма ли опция за скрепяване на двете ядра в БСП, така че наистина партията да стане силна вместо вътрешни конфронтации и противоборства? Да, имаше опит от наша страна, обаче те дадоха опозиция. А пък на следващите, на третите избори, когато тя беше поставена на трето место председателката, което, да, радваме се, на трето место ще имаме представител в парламента. Ами нас не ни търсеха. Отново нас ни игнорират. Тоест, кампанията се провежда самостоятелно от тях. Не зная защо е така, мотивите какви са. Има нещо, което може би е преодолимо, но явно те не искат да бъде преодоляно. Явно те не искат. Към момента опозицията на сегашното ръководство на БСП иска оставката не само на председателя Йорданка Атанасова, но и на цялото изпълнително бюро заради мълчанието на членовете на бюрото за натрупаните грешки, обобщи Илиев. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.